И така, здравейте хора, аз съм Иван и това е първи епизод от PvP България, където бих искал да се пробвам да направя поредичка и днес ще ходим на PvP, само че ще скочим в дупката като за начало, защото нямам чак толкова много сетове диамантени и имам ден от SSE Blast Protection, Projectile или протеденички. И така, само ще си събера чоколата, ако мога така да кажа, и ще ходим на PvP в дупката. Така, ще вземем един Iron Match, ето Iron Match, Sharpness, двойка диаманта не искам. И така вземем си малко храна, една спидка, една стрендка. И ще си вземем кожения сет, ето тук. Така, так, бутушки и нямам честплейт, аз стига. Добре си крафтам честплейт. Между другото голда може да ми се изпеква. Не, току-що трейднах с един пичага голд за такова, за малко голстон, защото имам прекалено много и просто не ми трябва толкова. Това е играчът, с който аз живея и както естествено обича да ме ебава. Така, дъхет усмивчета. И така, сега ще се опитаме да скочим в дупката. Ще го... ми взимай голда. Така. И са. Ще качем в дупката. И ще направим един честплейт. Не, така. Опа. Така, оставяме това. Значи, ми взели сме всичко. Направо отиваме в спаун. Това ще го напишем. И малко, мисля, че има леко лаг в сървъра. Никелето е онлайн. Сега. Така, между другото, коледния мап, който просто е променен малко, е много лъчен, изглежда според мен. Тази лъха тук е добавена нова, защото до сега не съм я виждал. И така е, нека да скачаме. Хоп, айде. Хоп, не бе, е така много мраза преди да скоча някакъв диамантен да махите, не ми вземе половината хилята. Оф, майко. Оп, не, това тук не беше добра идея. Не беше добра идея. Много мразика сега така. Извинете. Много мразика стане така. Добре, как ме хитна ми взе всички архива този човек. Много мазно. Те тук хората си фармят килища. Това е пределно ясно. Добре, един кожен сет нямаме. Нямаме ли никъде кожени сетове, бе? Имаме всичко, но и кожени сетове нямаме. Като стане така, много навичам така да става. Така. Нека да си облечем си армора. Ще вземем още един меч. Той е лутинг, няма да добивам. Така, меча. Стренг, спид. Трябва да се правя почнем скоро. И малко храна иска, да. Къде си бях оставил храната? Що храната ми е при Diamond Sword Pickaxe Shovel? Нямам никаква представа. И така, ще справям още един пъти да скочим в дупката. Що писах холм, бе, много съм зле. В момента съм замръзнал на 30 FPS, не знам защо. Попи. Аз питам, ако компютърът ми успее да издържи да снимам на 50, но не знам. Се опитам само. Ето, звезди ме хитна преди малко толкова гадно, точно преди да скочи и ми, така се каже, ми уби инерцията. Оп, някаква коженка виждам тук зад мен, който ще се опита да ме убие. Как стана това? Той имаше лодък. Как стана това ми не е ясно само. Тушотна. Звезди, не дей ме убива, Обрах айтемите, естествено. Лошите хора. Аре, печагаш тъшамара. Добре, много съм слаб. И... Добре, ще скочим още един път, този път с голдънката.
Но мисля да си взема. Ще взема само още една стрент към това път, с който е като да не умираме толкова елементарно. Бие един човек и умрат, това е много смешно. Пием си стренката, да спамне, само че... И може да ви покажа хома, за малкото е... Много е... Обикновен хом просто. Няма какво да кажа. Ако имам някаква малко по-свясна храна в Ender Chest-а... на пържолка ще. Този човек сега ще ме... Абе, остави ме, скоча в дупката, младеж. Пи. Така, пи плотки. Яж воденката. И на пейкето. Къде са? Ето ги пичове. Охо, футболър. Айде май футболере. Футболере. То ще изна малко. То ма стана на малко хелци. Охо, пържоли, малко по-свестно ядене. Ядене. Оп. Не, тос няма броня. Ама тръгна да ме бие. Не скачат момчетата, искат да пробват. Охо, то спечага там тук... Се опитва да направи нещо. Охо, оп. Абе, мах са. Охо, колко айтеми има тук. Оп, бягай. Няма да умра. Умрях. Съжалявам. Може да отидем до хома, да ви покажа хома ни. И смятам скоро да се опитам да се бия с малко по-хубави брони, но... Ще се опитам. Хома ни... Тук са ни съставките за плошаките, тук са ни бутилчиците, тук черпкайте диамантени, така Голдстоун, Netherlord, тук имаме разни рандамайти. Тук са главно за сплашките и за удължаване, т.е. това не гъмпада. Instant Health, Speed Regeneration, само една спидка, диамантени бутушки, диамантени каски. Това е Resistance и Strength. Това тук е отделение... Това тук е отделението на един валю, който играе с... Това ни е базата, имаме много разпръснати рандом айтеми навсякъде. Да, този скин не е толкова лош. Да, той е готин скин. Така. Нека си го сложим тук. Тук имах глави на блейзове и на крипъри, ама... Ето естествено, той валю си е взел крипър хеда. Не си дай крипър главата. И на слаймове имаме божност. Не си ми главата е валю. Сега. Гледаш този клип. Защо гледаш? Имаме всякакви глави просто. Имаме някаква Netherlord ферма, имаме импровизирана ферма за диня. Оп, много гадна лава. Съгнавам. Имаме много айтеми, така да се каже, и... Така, това тук ни е хома. Това да го не показвам. Хома. Имаме доста диамантени брони и много седла. Много брони имаме. И не знам. И това е горе-долу поемето, което имам да показвам и... До следващия път. Чао от мен.